Здравейте хора, аз съм Конгеймер и днес отново ще играм на Майнкрафт. Ще се видим, що вляза в Майнкрафта. Хора, нещо е станало с скина ми и затова днес ще бъдем такъв. Така, сега, доколкото си спомням, трябва да влезем в оцеляване 3. Така, влизаме и така. Ще почакаме малко. Така, готово. Тук. Сетих се. Така. Тук съм много малко развит. Имаме ето тази къща, която не е дори от един вид дърво. И просто тук няма много различни неща. Много неща, които да са ми полезни. Тук отново, тук имам кон. Почти във всяко оцеляване имам кон. Той само, че е без неймтаг. Разбира се, не може да излезе така. Оп, оп. И какво? Нещо така. Знаеш ли си? Така. Имам и малка ферма. Наскоро избих абсолютно всички крави, а то беше препълнено. Просто на едно място се бяха спавани 1 милион крави. След малко ще ви показвам в честа колко месо изкарах от тях. Ето, оп, без диском. Без диском. Аз съм нуп. Къде да знам, че съм ги ударил. Добре, хайде ще убием. И тази. Добре, да се пробираме. А кожа имам толкова много, че си нямате на представа. Сета ми сега е целият кожен, а мога да си направя още 50 кожени дрехи. 50 сета още някъде. Там някъде. Рефлес. Погледнете колко кожа. Имам почти 3 стака. Просто пажол имам 3 стака и половина. Просто... А тези се не може да ги взема от Creative. За което съжалявам. Читър съм, но какво да направя? Така. Ами тук няма какво много да правим. Тъй, че мисля да преминем в оцеляване 1 и да разгледаме или да направим нещо друго. Така, вече сме в оцеляване 1. Мисля, че в предния епизод забравих да ви покажа фермата ми за Недървард. Всъщност показах ви но... Какво пък, ще идем да я оберем. Тук и тук ще оберем, щом са готови нещата. Да се занимаваме с ферми. Повече. Оп, оп, оп. Така, имам пораснал Недървард, само че този път ще задържим повече. Водата ще да се изтече, нали? Това е да влезе в чест. Почти всичко влезе. Там се вижда, че има още. Хайде. Добре. Слязоха ли всички? Да. Така. Този път всичко се оттече.
Но не всички са оцелели. Хоп. Добре, ще го сложа направо тук. За сега имам доста. Така, сега ще идем да видим другата ферма. После може да размножим прасетата и кравите. Започнем с тази. Защото тук не е много неща са. Там, че ще шипна, защото мразя да си поправим после фермата. Така. Няма да има много размножени крави, но какво се прави? Така. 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 Първо ще идем да оставим семето, да, в магазина, който ми е почти пълен. Тук, ето, оставил съм още. Така. Имаме да вземем моркови и други глупости. Така, тези още не са готови. Ето, картошки. Още картошки. Абе, не яш. Яш от тея. Тъй. Добре. Стига с това скучно обираме. Отиваме да размножим. Тук що си равнопласно, не ни трябва. Ухи! Добре, първо при кравите. Те не са кой знае колко, но скоро ще ги избивам. Сега гледайте просто. Оп, без да искам. Фит. Тъй. Хей! Тъй. Не знам аз какво правя, таникам си нещо. Така други. Освен мъниците няма кой друг, тъй че отиваме при прасетата. Хоп. Ето ги. Хоп. Хоп. Няма да гледам. Хоп. И добре, така. Чао, казах. Дай. Да оставим това тук. Между другото имам храна за вечни векове. Аз пък за вечни векове. За дълги години. Колкото и още години да играя. Така, дали ще стане лонг джамп? Оп. Нищо. Сетая. Хайде. Между другото, наскоро си правих сета и сега бутушите ми имат Feather Falling 4. Така ли беше? Чакайте само да видя. Да, Protection 2 и Feather Falling 4. Просто сега ще ви покажа. Тук някъде имах клей, ще се кача на високо
и ще скоча от толкова високо и нищо няма да ми стане, ще видите. Почти нищо. Почти ще умра. Но няма. Ще си взема и една положенка, за да си регенна. Така. Отиваме горе на покривът. Ще се изкачим и от там ще се включа отново и ще скочим заедно. Хора, мисля, че ще умра. Но на 3 скачаме. 1, 2, 3. Уху! Илаху! Умрех. Гадост. Понесете си ми от мен. Добре, отивам да си взема нещата. Скочих тук, за да знам къде съм се разплокал. Съм се разплокал и да мога да си взема нещата. Само че въпросът как ще минат. Хоп, стига. Един шибан скок не мога да взема. Добре, ще си ги взема и ще се включа оттам. Ами хора, какво да ви кажа, предишния път скочих и не умерах, но какво да направя? Малко фън да става. Така, сега заедно ще съберем клея. Знам, че няма да е много интересно, но просто за да видите колко бързо копае кирката ми. Погледнете просто. Като на игра си го правя. Като на игра си ги чупя. Така, сега бързо слизаме надолу. Ето вижте. Оттам скачам и ми взима сърце и половина. Добре, както да е. Изгубих си Regeneration, като вместо без да искам да натисна кирката, натиснах Regeneration и не видях и да прокопая клея, фърлих я и... Добре. Мисля до тук да приключвам този епизод. Аз бях ConGamer. Абонирайте се, харесайте, споделете клипа с приятели. За още клипове. И така. Довиждане ще се ли следващия клип.